Здравейте хора, аз съм Даниел. Братаре, стига си играл с това. Всъщност ще използваме тази програма, която той има. И здравейте, днес ще търсим ето този вход тук. Духова. Да, имам приложение за него, това е специално. Не е много специално, защото аз го имах. Има над милиони стигания. Това от бушоните. О, а тук? А тук, брат. Имаш ли? Ще имаш ли? Да, снимам. Хора. Ето го. Ние сме отходили като е нощ. Да ходим ли? О, не, аз си... Нали помниш с Никол, дето ходихме там, брат? Го срахме си гащите, не искам. Добре. Давай се сенсора. Давай се сенсора. Чакай! Трябва да... Аквайр, беги. Не бе, ти каза, че сме изгубили духа, бе. Не бе, каза аквайр. Това какво означава? Че не сме го изгубили, а сме го взели. Моля? Да, я кажи да видя дали да продължиме. Брат, ние не сме на лайвстрим, бе, пак. Всъщност, да. Давай. Къде има? Давай. Не знам, брат. Горе. Между другото, после по стълбите трябва да... Аквайр значи, че сме го взели, а лос значи, че сме го изгубили. Хора, кази на такава сенсора. Това сме ние с Васил, здравейте. Не може всъщност. Окей, втория етаж и аз вече почвам да се осирам. Брат, ще се осира тук. А камерата ми е основана на 460p. Демек абсолютно няма нищо. Добре, аз сенсорът ми е тук да ви да продължи. За всеки случай съм го видно. За всеки случай просто. За всеки случай. Сега, да запомним. Това тук е щупено. Това тук е заключено. Това там е снимка на... Окей, махам се, брат. Чао. Хора, нека да се махаме. Да, нека да се махаме, всъщност, защото аз ще се осъра. Еди ми. Ние ще те Добре, кажи. Как си? Ей, братко. Двете мърши в един асансьор. Извинявайте, че псуваме. Прекрасно. А къде беше да сме най-долу? Потресен съм, бягай. Довиждане. Брат, ние тук само ще се разхождаме и с етажите. Ей, така надолу. Добре, да си бяхме най-долу. П. Сега сме в пазето. Не, П е там входа. Сега едно е първият етаж. Майка ти да е, брат. Аз... Брат, може по-бързо е така. Между другото, искам да видите как снимаме. Чакай, ако изобщо се види. Ще си го сложите. Няма как да ви го кажа. Добре, да ходим на четвъртия, не сме ходили. Добре, да. Обаче, Василе, сега нека наистина да потърсим на четвъртия етаж. Ма Даниела, ти снимай, бе. Брат, ти такова ще надолу. Искам да... Сега, Василе, ако чуем нещо, не бягаме. Чухме. Слост. Не сирам вече. Аз ще напикая. Ама това е натурално, защото смисъл... имам правото да пикая. Добре. Окей. Ох, тук какво сме ходили. Ако чуем нещо, не бягаме. Да. Аз го чух с пах. Не знам дали хора, вие го чухте, не знам.
Не знам дали майка ви Пенка дали го е чула, обаче ние с Васил го чухме. Не знам дали... Вие ако бяхте на нашето място, сега не че подиграе, че сме големи стъклици. Хора, в момента той каза, че сме взели духа с нас. Проблем? Хора, ако сме в момента това е много страшно, така че не се подиграе. Брат, ние тук ще... Аз и Васил тук лично ще перим. Не знам на чии хора сме. Аре сега по стълбите. Чакайте, ще паузирам видеото да кажа нещо. Ще паузирам видеото да кажа нещо на Васил. Хора, обсъдихме го с Васил. Нека да ходим по стълбите, брат. Сега, тук имаме много важни работи да в смисъл да запомним. Къде е това? Не знам. Аз не го виждам. Аз не го виждам. Чакай да тръгнем да горе. Само да го изгубим. Не, той е около нас. Бе, то се движи със събрати скоростта, бе. Я вижте. То сега ще се движи със събрати скоростта. Той в момента се върти около нас. Да, бе, движи се, бе. Прекрасно, давай. Сега тук е заключено. Това е първият етаж. Не, брат, аз пръднах. Окей, за да ви докажем, че аз съм, че не съм само геймър, а съм и доста добър човек. Не съм взела работата да почерпа духовете. Много съм тук. Нищо, дай. Не мърдай. Бягай. Ще направим втора част в същата изоставена сграда, която такохме допреди няколко месеца, преди няколко дни. Това беше от нас за сега. И чакайте да кажа. Хора, абонирайте за Васил Христов на английски. И абонирайте се за мен, разбира се. Спокойствие.